програма Околна среда. Съм Надя Хамдан. Актуално от месеца. 6 туристически маршрута ще бъдат ремонтирани и възстановени с европари по проект, спечелен от Природен парк Витоша. Това стана ясно по време на представянето на проекта в понеделник. Предвижда се и възстановяването на застрашени растителни и животински видове, също с пари от оперативната програма Околна среда. Ще се помогне възстановяването на видове върба и кокича, както и жълта тинтява. Ще се опазва и подпомага и популацията на кафявата мечка, дивата коза и вид изчезващи риба и пеперуда. Предвижда се и изготвянето на кадастрална карта и специализиран устройствен план на инфраструктурата на парка. Дейностите трябва да приключат до пролетта на 2015 година, а сумата за тях възлиза на близо 1,9 милиона лева. Чуйте сега първо какво разказа Ваня Раданова, тя е ръководител на проекта, а след това и другите експерти по флората, фауната и така нататък. Този проект надгражда един наскоро приключил проект на дирекцията, финансиран по същата оперативна програма и поради тази причина се нарича точно и фаза 2. Проектът официално стартира в началото на 2012 година и ще продължи до май месец 2015 година. Общата му стойност е близо 1 милион и 900 хиляди лева. Основната цел на проекта е да допринесе за опазване на ценното биологично разнообразие на планината на Природен парк Витоша, като бъдат опазени и възстановени приоритетни за парка природни местообитания на видове и техните популации. Проектът включва най-различни разнообразни дейности, като се започне от експонирането на забележителни дървесни видове, мине се през ремонт на туристически алеи с цел пренасочване и концентриране на туристическия поток и, например, изготвянето на специализирана кадастрална карта и подробен устройствен парк на инфраструктурата на парка. Много важна част от този проект е също и разработването на тематични маршрути и осъществяването на обучителна програма. Казвам се Десислава Гюрова, съм експерт по флората и дирекция на Природен парк Витоша. Първите две дейности от проекта, дейност 1 и дейност 2, са свързани с опазване на флората и растителността на парка. Дейност 1 – подпомагане на популациите на редки, защитени и уязвими видове растения на територията на Природен парк Витоша. Един от приоритетите на плана за управление на природния парк е опазване на естественото състояние и биологичния потенциал на редки, консервационно значими видове растения. Тук ние ще подпомогнем поредните 4 растителни вида, нуждаещи се от това. Първият от тях е петпичинковата върба, Саликс пентандра. Това е дърво, дървесен вид, който е консервационно значим, вид включен в Закона за биологичното разнообразие, защитен, включен в Червена книга на България като критично застрашен и с едно изключително рядко разпространение на територията на България. По-настоящем се среща единствено на Витоша. В миналото имало още едно находище на вида, край Чоклевото блато Пернишко, но след пресушаване на блатото видът е изчезнал оттам. Така че по-настоящем България се среща само на Витоша. Това го прави един подходящ обект за тази дейност. Ние смятаме, че трябва да продължим с подпомагане на популацията му. Какво се предвижда по тази дейност? Ще бъдат събрани стъблени резници от индивидите, които в момента растат на Витоша. Ще бъдат произведени фиданки, т.е. посадъчен материал, който след определен период от време тези фиданки ще бъдат върнати на територията на парка на подходящи местообитания. Тук е момента да кажа, че при подпомагането на всеки един вид и връщането му на територията на парка ние използваме доброволен труд. По този начин ние правим съпричастни на различни хора, обществеността, да ни помагат и да се формира една екологична култура в хората, да видят колко е трудно да се опазва биоразнообразието и да се формира едно екологично съзнание в хората. По отношение на петпичинковата върба, този вид е обект на подпомагане още от преди повече от 10 години, когато дирекцията на парка е осъществила дейности по възстановяване на едно от двете находища на петпичинковата върба на Витоша. През 2001 година са осъществени мероприятия, вследствие на които е възстановено находището на вида в местността Офелиите. Така че по-настоящем общо на 2 места се среща този вид на Витоша. Както на слайд отбелязано, няколко години по-късно новозаседените индивиди са включени в една познавателна информационна алея при изворни торфища, където всеки един посетител турист може да се запознае с видове, растящи на такива мочурливи торфени местообитания с помощта на информационни табели, с помощта на скара, която преминават покрай различните растения без да ги стъпва.
Това е по отношение на първия вид. Втория вид, който е обект на тази дейност, е един вид кокиче, елвезиево кокиче. В България се срещат няколко вида кокичета, които силно морфологично си приличат. Имаме литературни данни, според които този вид кокиче именно се е срещал на Витоша в района на Боянския водопад, но от повече от 50-60 години неговото находище не е потвърдено. Съответно той се счита за изчезнал от Витоша. Също има своят консервационен статус. Това е вид, който е защитен от Закона за биологичното разнообразие, включен като застрашен в Червена книга на България, ценно лечебно растение. Дейността предвижда събиране на размножителен материал от най-близкото находище, естествено, на вида на територията на България, именно на Лозенска планина. Оттам на пролет ще бъдат събрани луковици. От тях в разсадник ще бъдат произведени нови растения, които в края на проекта ще бъдат засадени в подходящи естествени местообитания на територията на парк Витоша, отново с помощта на доброволен труд, доброволци. Следващия вид, който е обект на дейност 1 от проекта, е жълтата тинтява. Сигурно ви е позната, тя е ценно лечебно растение, същевременно има ограничено разпространение не само на Витоша, но и в България и се нуждае от подпомагане. Видът е включен в Закона за биологичното разнообразие и в Червена книга на България. На Витоша се срещат две малочислени находища. Този вид се наблюдава от нас в продължение на много години. Обект е на мониторинг. Установено е слабо или почти никакво естествено възобновяване. Не се възобновява естествено и по тази причина ние решихме да го включим в настоящия проект, да подпомогнем популацията на жълтата тинтява. Тъй като проектът стартира вече тази есен, ние успяхме да съберем семена от находището на Витоша, които вече са предадени в разсадник, където са заложени за цел да се произведат нови индивиди. Тези нови индивиди ще бъдат засадени на подходящи местообитания на терен към края на проекта. Пожарът на Витоша обхвана високопланинската част под Резньовете миналия месец, засегна в много малка степен и едно от находищата на жълта тинтява. Няколко индивида от тинтявата, които аз лично наблюдавах пред 2 месеца по-рано, установихме, че са изгорели. За щастие успяхме да съберем семена, не бяха изгорели всичките индивиди от това находище. И последният вид, който е обект на тази дейност, е един вид скоруша, мушмуловидна скоруша. Това е храст, който има много ограничено разпространение в България. Среща се единствено на Витоша и в Пирин. Като на Витоша също е обект на мониторинг и на подпомагане от много дълги години. От няколко години насам. Тези два храста не се възобновяват естествено, много слабо плодоносят, поради което ние решихме, че този вид има нужда от подпомагане и разширяване на популацията му. Тук решихме да включим и метода инвитро, който се счита за по-надежден и отново ще пробваме и резници и семена, като размножителният материал ще бъде взет от неговото естествено находище в Национален парк Пирин. Следващата дейност по проекта, дейност 2, опазване и експониране на забележителни дървесни екземпляри на територията на Природен парк Витоша. Обект на тази дейност ще бъдат предимно вековни дървесни индивиди в парка. Целите са няколко: да запазим техния генетичен фонд, да популяризираме тези забележителни дървесни индивиди, които всъщност се явяват живата история на парка, на дървесната растителност в парка, и да популяризираме тяхното значение за коренната дървесна растителност в парка. Сега е ред на експерта по фауната Симеон Арангелов да представи следващите 5 дейности. Първата дейност е свързана с един от най-атрактивните видове представители на фауната на Витоша, а именно кафявата мечка. На Витоша има мечка само единствено благодарение на добре запазения биокоридор, който осъществява връзка на планината с Рило-Родолския масив. Всъщност тази връзка е планината Верила и отчасти Плана. Ако не съумеем да опазим тази връзка, съвсем скоро мечки на планината може да няма, имайки предвид особено в момента интензивното строителство на големи пътища и по-конкретно предвидения път между Ихтиман и Дупница, който ако бъде изграден без достатъчно много зелени коридори, всъщност ще причини една фрагментация на местообитанието на кафявата мечка. Няма друга столица в Европа, която да има в такава непосредственост до милионен град такъв вид, който е характерен за една добре запазена природа. Едно от първите неща, които ще се опитаме да направим, е да маркираме